Здравейте, скъпи зрители на Code Health TV! Вие гледате Семейно време с мен, мама Йоко. Световният ден на хора с синдром на Даун мина. Каза се каквото има да се казва и до там. Ние обаче в нашата телевизия смятаме, че по темата трябва да се говори повече и постоянно. Затова днес ще си говорим за различните деца, слънчевите деца и всички онези, които наистина заслужават нашето внимание. Днес в нашето студио като първи гости са Слав Петков, Емилиан Костадинов и Радена Ангелова. Сега ще разберете кои са те. Слав Петков е председател на Федерацията по адаптирана физическа активност. Той е посветил знанията, таланта и живота си да помага на деца с различни проблеми да спортуват. През ноември 2021 българският отбор се прибира от дома с 3 сребърни медала от световните игри на хора с синдром на Даун, а тези шампиони тренират и до днес в подготовка за следващите игри през лятото на световното първенство по спортна гимнастика в Финландия. Днес Слав е тук, за да ни разкаже за слънчевите деца. Здравейте, как сте и тримата? Добре дошли в моето предаване. Здравейте и добре сме ви заварили. Благодарим за поканата. Защото колкото повече говорим за тези неща, толкова повече информираност ще има до хората, които не са запознати както с синдром на Даун, така и с много други заболявания, които съпътстват нашите деца. Абсолютно, да. Нека да започнем от вас. Как започна вашия спортен път и въобще как решихте да станете треньор на тези деца? Ами, така се стеха обстоятелствата. Даже аз не съм предполагал, че някога може би ще се занимавам с нещо подобно. Но, както казват много хора, явно ми е било призвание и общо взето работата ми харесва. И лягам с мисълта за тази работа, ставам с тази мисъл още, може би, преди 7 години, 8, завърших Национална спортна академия с профил адаптирана физическа активност. Може би там се събуди нещо в мен. Даже още докато бях, нали, студент, направихме първото организирано мероприятие, което беше за хора с интелектуални затруднения, нали, като в това число включваме, нали, не само синдром на Даун, аутизъм, детска церебрална парализа, умствена изостаналост. Събрахме много деца на едно място и ги поставихме в ситуация да си партнират с младежи в норма. Нали, оттам тръгнаха нещата и видях просто, че наистина така пламна някаква искра между децата в норма и по-специалните деца. И оттам вече започнахме да работим така по-усилено, почнахме да усъвършенстваме, да гоним вече високи спортни резултати, както в леката атлетика, боче играеме, в волейбол, плуване и даже от тази година, живи и здрави, от август месец ще влезнем и в игрите в световното първенство в Финландия, което ще се проведе за атлети с синдром на Даун. В края на миналата година, през месец октомври, в нашия сутрешен блог Healthy Morning се запознах с две прекрасни жени, които днес са мои гостенки. Ана Йончева и Ваня Тодорова. Те са водени от любовта и работата с деца, с специфични потребности. Двете обединяват усилията и създават инициативата да се запознаем. Ана е фотограф, автор на проекта Различните деца на България, а Ваня Тодорова е основател на фондация Можем заедно, магистър по специална педагогика, ерготерапевт и сертифициран терапевт по активности с коне. Днес те са тук при мен, за да ни разкажат за проекта Различните деца на България и кампанията Да играем заедно, насочени към деца с специфични потребности. Техният начин на живот, техните трудности, изпитания, мечти и стремежи. Здравейте, дами, как сте днес? Здравейте, благодаря, много добре. Чудесно. Много се радвам, че сте тук при мен.
Тази книжка, която ще разгледаме след малко, седеше много дълго време на бюрото ми и отдавна искам да ви поканя при мен. Така че нека да се запознаем и ние с проекта Различните деца на България. Разкажете ми как се зароди тази инициатива. Как? Е така от една случайна среща на детската площадка с случайно видяно момиче в инвалидна количка, което беше там неприемането и от останалите деца на детската площадка. Съученик на дъщеря ми, който се опита да я убеди да не играе с това дете, мислейки си, че тя е заразна, че тя е болна. Всъщност това е Вики, с която започва книгата. И оттам тръгна идеята да започна да снимам такива деца, да разказвам техните истории, да ги показвам с идеята да научат другите за тях, като от самото начало реших, че искам да ги показвам не в черно-бели снимки, а точно обратното, цветни, шарени, усмихнати, каквито такива са каквито те. каквито трябва да се научим да ги виждаме ние, защото малко погрешно, нали така, е разбирането, че като видиш дете с увреждане и веднага, нали, съжаляваш го, плачеш, всъщност идеята е да може някакси да обърнем тези нагласи в нашите деца, в родителите ни, в обществото като цяло. Заразни ли са децата с увреждания? Ето ни в поредицата От аз до ние с Габи. Габи е до мен. Тя е психолог, сексолог, сексолог, психолог и всичко свързано с психологията и сексологията. Здравей, Габи, как си? Здравей, Йоко. Чудесно, знаеш, че се чувствам прекрасно в твоята компания, в предаването. Така е, взаимно е. Днес с теб ще дадем началото на една поредица разговори относно психосексуалното развитие на човека. Да. Ще започнем от самото му начало. Като тук искам да попитам, в днешно време някакси сме свикнали, че сексуалното образование се дава само единствено от родителите, което не мисля, че трябва да бъде така. Разкажи ни, защо нямаме такова образование и в училищата? Това е тема, която е много наболяла. В момента е тема, която е изключително крещящо наложаща. Но, за съжаление, това институциите, от които зависи това образование да бъде въведено, незнайно по каква причина отказват образованието да влезе в учебната програма, което доставя много неудобство на самите родители, защото първите въпроси, които детето задава, то задава в къща на самите родители. А самите родители, когато не са подготвени как да отговарят на тази тема, се предава нещо, което децата разбират, че това е нещо срамно, нещо неприемливо, нещо осъдително, нещо, което е обект на много подигравки, табута, обект на преследване даже понякога. Да. И започват да получават информация, която е информация от връстници, от по-големите батковци или каки. От филми. И често много неправилна, невярна информация, изкривена. Включително от анимационните филмчета, където се установява, че през анимационните филмчета, които децата започват да гледат в много ранна възраст, те реално започват да придобиват някаква информация какво се случва между героите. Добре, говорили сме за различните стадии на развитието на човека.